Първото е новият сериал за рибари по BTV Cinema. Второто ни предложение е за тази сутрин по BTV и неволите на Ани Цолова по време на снеговалеж. Рано-рано сутринта Ани Цолова го удря на молба. Сега една лична молба към гостите. Имайте предвид пътната обстановка в София и тръгнете по-рано, за да не закъсняват. Както предположих, лошата снежна обстановка в столицата удари и първият модул от нашето предаване. Станахме жертва на снега, защото първият ни гост е някъде в задръстване. Последно къде е? Красимир Каракачанов до Пирогов. Мисля, че следващите 10 минути, за което е предвидено неговото участие, няма да дойде в студиото. Така че ако иска, може да дойде да пие едно кафе в нюзрума на BTV. Третото е една стара рецепта за оцеляване в студа от новините на ПРО.БГ. Студентски град до Красна Поляна си. Окей. Ми не бях на концерт на Стративарс, прибирам се минах по всички видео проститутки. Гледай се на минус 12 и като си на пил на щайга, никакъв проблем. И последното ни ново предложение е за мнението на професор Вучков за Жозе Барозо. Какво ще искам да кажа за Барозо? Ти знаеш, първо той е един диктатор като на глас. Чига, бе. Той измества комисията цялата, налага своите решения. Беше избран изключително трудно. Вкаран беше в обувката на Европейския съюз с голяма обувалка. Айде, професорът за Чеса Барозо с голямата баданарка. Вкаран беше в обувката на Европейския съюз с голяма обувалка. Но въпреки всичко, разбира се, той беше... избран.